При победата над състава на Хебър в гостуване и така начало на двубоя. ЦСКА 1948 срещу Спартак Варна, сблъсък от втория кръг. Талис. Подаване към Касяно Бозон. Той опитва двойно с Марио Илиевски. Касяно Бозон в наказателното поле и стрел. Ето е и първата намеса през миналия сезон. Натискът на ЦСКА 1948 продължава. Центриране на Бергин. Да, разбъргване в наказателното поле. Претенции за дуспа и стрел след това. Шанс за добавка и топката попада във вратата. 1-0 в края на 16-та минута за ЦСКА 1948. В целия този хаос в наказателното поле Марио Илиевски, най-съобразителен, успява да изпрати топката във вратата на съперника и да отбележи дебютното си попадение с червената фланелка за радост на Валентин Илиев и неговите футболисти. Сериозен бе натиска от играчите в червено и той в крайна сметка дава резултат. Още тук имаше претенции за извършено нарушение. Не бе отсъдено такова. Сякаш и Мартин Величков не прецени по възможно най-добрия начин това центриране. То бе такова, което да набяга от него, казано малко по-разговорно. И именно това попречи на вратаря да избие. С обратната ръка се опита да избие тук Мартин Величков. Не го направи, а това даде началото на края и на целия хаос в наказателното поле. Така или иначе обаче 1-0 в полза на ЦСКА 1900 към подхода. Тази топка бе подценена от защитата на ЦСКА 1948. Ахмед Ахмедов с изстрел, който обаче минава покрай вратата. Нестандартно изпълнение от страна на нападателя. Нещо, което изненада и Петър Маринов. Нещо, което можеше да се превърне в едно страхотно попадение. Не бе на позиция на вратара на ЦСКА 1948. Варна. Радослав Димитров още надясно и центриране. Шанс за изстрел и попадението е факт. В 41-та минута Спартак Варна изравнява резултата. А Ахмед Ахмедов във втори пореден двубой успява да се разпише. И ето как, макар да няма много ситуации в днешната среща, при втората от тях Ахмед Ахмедов изпраща топката във вратата на Петър Маринов. Още веднъж центрирането на Пако на те. Трудните действия, дори впечатляващите действия, бих казал, от страна на Ромея Шивей и неконцентрираните такива от страна на Ивайло Марков. Той позволи топката да му бъде отнета от Филип Лесняк, ако не се лъжа. И именно Лесняк успя да центрира от дясно. А пред погледа на Пако на те, Ахмед Ахмедов успя да изпревари и Теодор Иванов, протягайки с левия си крак по някакъв начин да осъществи контакт с топката. Тук центрирането идва от страна на Александър Цветков. Моля да ме извините. Имайки предвид, че и трансферният прозорец в България затваря малко по-късно. Имайки предвид, че и първенството стартира в по-ранен период. А тук добрата възможност за ЦСКА 1948 носи и второ попадение за играчите на Валентин Илиев. С изминаването на 45-та минута Неделко Пищевич, човекът, който говорихме, че макар да използва като опорен полузащитник в днешната среща, се включва в нападенията на своя отбор, успява да завърши едно от тях и отново да изведе своя тим напред в резултата. Касяно Бозон към Нгинда. И още веднъж доброто центриране на десния крайен бранител, нещо на което той е известен в своята игра. Едно от най-добрите качества, с които разполага Пьер Нгинда, в този момент влезе в употреба. Сякаш защитата в синьо отново бе вглъбена в това да опази Марио Илиевски. От втора позиция обаче Неделко Пищевич успя.
Антониовото с подаване към Ахмед Ахмедов. Той овладява топката на гърди. Претенциите са за игра с ръка и това е Дуспа. В началото на 65-та минута гостите ще обаче сме в изчакване на решението на Петър Кузев, който също се нуждае от немалко повторения, за да го вземе. Петър Кузев готов изглежда със своето решение, което е в полза на Спартак Варна. Антонио Вутов засилва се. Антонио Вутов 2-2. Почти 9, дори 10 минути след като се случи ситуацията в наказателното поле, Спартак Варна дочака своя момент и чрез Антонио Вутов отново се връща в двубоя. Изпълнение, което изпрати Петър Маринов в грешния ъгъл. Изпълнение, което удвоява сметката на Антонио Вутов в елита на България през този сезон. Без кой знае каква радост от Вутов, напълно логично. Без кой знае каква радост. Центриране на Гинда, получава намеса на Йоан Бауренски. В този момент чуваме последния съдийски сигнал. 2-2 между ЦСКА 1948 и Спартак Варна. Попадение на Марио Илиевски, Ахмед Ахмедов и Неделко Пищевич през първото полувреме и точно изпълнен на дуспа от резервата Антонио Вутов. Направиха така, че ЦСКА 1948 все още да няма успех от началото на шампионата, а завръщането на Спартак Варна